Вие сте ръководител на клубът "Моето интервю" в професионална гимназия Михалаки Георгиев във Видин. Кажете ни от кога е създаден той и какво всъщност правите в него? Може би първо трябва да започна с това, че клубната дейност в професионална гимназия по туризъм Михалаки Георгиев като форма за ангажиране свободното време на учениците и приобщаването им към живота в училище е застъпена много добре и е с много добри традиции. Специално аз съм ръководител вече на трети клуб в годините назад, ако се върнем. Първият беше екоклуб, след това клуб "Училищни символи и ритуали" и предизвикателството пред мен тази учебна година е клуб "Моето интервю". Но доволна съм, че има приемственост и традицията е съхранена. И двата клуба, екоклубът и клуб "Училищни символи и ритуали", продължават своята дейност и през тази учебна година. В екипа сме аз и 10 ученици. Занятията започнаха в началото на месец ноември, като в началото те бяха чисто теоретични. Запознах учениците с основните техники на публичното говорене, правилата за публично говорене, историята на ораторското изкуство и цялата тази информация, която събрахме по темата, представихме в информационно табло "Говорещия човек", като основните акценти бяха поставени върху това какви качества трябва да притежава един оратор, какво трябва да имаме предвид, когато се изправим пред по-голяма аудитория и не на последно място как да преодолеем сценичната треска, защото ние от нея не можем да се отървем, но можем да направим така, че тя да работи за нас. Ти участваш в клубът "Моето интервю" на професионалната гимназия Михалаки Георгиев. Кажи защо реши да се запишеш в него и да участваш в него дейно? Всъщност, още от 9-ти клас аз работя с госпожата. Избрахме тогава да водя всички мероприятия в училището, празника, изпращането и подобни празници, които изискват водеще. И аз тогава работя с госпожата и клубът сега е нещо, което много ми хареса, че се създаде, защото го нямаше преди. И това е в насоката, която аз работя с госпожата, в крайна сметка. Помага ми много в общуването с другите хора и особено по проектите, които ходех, ми помогна много, защото ме отвори към другите хора по-лесно да говоря с тях, да сваля преградата, така да се каже. Научихме се на техники на говоренето в клуба. Ти също си в този клуб. Кажи ми ти как се казваш и защо реши да участваш в него и от кой клас си? Аз съм Тереза от 11 Г клас и реших да се запиша в клуба, защото хареса ми с какво се занимава, в смисъл това, което ще изучаваме, на което ще се научим да работим като цяло. И мисля, че нещата, които ще разберем за напред, ще са ни ползи за самите нас. Помага ти в ежедневието? Да. Например, като това, да се отпуснем пред хората, да се научим как да говорим правилно пред хората. Също така ще ни помогне, например, за напред в интервютата, които ще даваме за работа и така нататък. А ти смяташ ли след това да продължиш образованието си в тази сфера? За сега нямам такива насочености, обаче нищо не се знае за напред. Кажи ми ти как се казваш и защо реши да участваш в този клуб? Казвам се Стефи. Реших да участвам в този клуб, защото ще ми помогне за напред, да кандидатствам за работа и помага в ежедневието. Да. И защо реши да се запишеш в клубът "Моето интервю" на гимназията? Казвам се Валерия. Реших да се запиша, защото това ще ми помогне за бъдеще, за реализацията ми. И забавно е, интересно, прави много различни неща. Смяташ ли да продължиш образованието си в тази сфера? За сега нямам никакви насоки.